Добре, приятели, не забравяйте какво търсим. И не се доверявайте на никого. О, какво? Здравей, бебе! Къде са родителите ти? Ей, чие бебе? Какво? Сериозно? Бебе мошенник? Впечатляващо. Имаме нужда от някой като теб. Ето какво е положението. Казвам се Рая. Нашите земи са във война, откакто се помним. Народите ни вечно се карат. Аз вярвам, че можем да изградим по-добър свят. Но някой трябва да подаде ръка. Сега, за да върнем мира, трябва да намерим последния дракон. И аз желая да вляза в тази задруга за ликвидиране. Да вървим! От създателите на Смелата Ваяна. Трябва да внимаваме много. Не само ние търсим. И замръзналото кралство. 6 години търсене. Моля те, нека да е тук. Всемогъща си! Кой говори? Трябва ни помощта ти. Ще бъда честна. Аз не съм от най-даровитите дракони. Участвала ли си в групов проект, където има едно хлапе, дето не си дава много зор, но накрая също има 6? Обречени сме. Тази година. Ти и драконските камъни идвате с мен. Мечът ми не е съгласен. Ще се обедини. Светът се сипа. Не вярвай на никого. Светът. Може би е съсипан, защото не вярваш на никого. Просто направи първата крачка. Рая и последният дракон. Преобразих се! Драконите могат ли го? Колко ми е близо дупето до главата! Това ще ускори храносмилането. Само в кината. Or ordered on Disney Plus with Premier Access, March 5th. Дай ми 5. Готово. От създателите на Смелата Ваяна и Замръзналото кралство. Живот съм тренирала, за да стана пазител на драконския камък, но този свят се промени. Хората са разделени. Сега, за да върна мира, трябва да намеря последния дракон. Името ми е... Рая. Рая и последният дракон. Тук-тук! Вече си много голям за това. През 2021 само в кината на 2D и 3D.